Здравейте, приятели на йогата! Аз съм Светла Иванова. Занимавам се с хатха йога от 15 годишна. Сертифициран йога инструктор съм. Тук ще ви представя моята йога програма, по която може да тренирате всеки ден в домашни условия, когато имате около час и половина на разположение и не можете да посетите йога клуб. Йога е за всички, без ограничения в пола и възрастта. Моля, не забравяйте обаче, че това е универсална йога програма. Ако имате някое заболяване или съмнение за такова, се консултирайте първо с йога преподавател за това, кои асани можете и кои не се препоръчва да практикувате. Ако страдате от високо кръвно налягане, например, или сте неразположена, не трябва да правите обърнатите асани като свещ и рамо. А ако сте бременна, потърсете специална програма за бъдещи майки. Моята такава съм заснела в 8-я месец от бременността си. Упражненията, които съм подбрала тук, преминават плавно и последователно едно към друго, като помагат да поддържате гъвкавостта и здравето си, да вземете мерки против преждевременното стареене, хроничната умора, да подобрите стойката, походката, кръвообращението, работоспособността, да нормализирате храносмилането и килограмите си, да премахнете болките в кръста и гърба и още много ползи, за които ще си говорим по време на изпълнението. Практикуването на йога ще ви помогне също да се оттърсите от ежедневните грижи, да се чувствате енергични, спокойни, уверени и изпълнени с позитивни мисли и емоции. И не на последно място да премахнете умората, стреса и напрежението. Освен това, програмата, която съм ви подготвила, ще стегне цялото ви тяло и особено по-проблемните области. Ханш, бедра и корем. А техниките за дишане и релаксация накрая ще ви успокоят. По-подробни и разнообразни варианти преподавам в йога курсовете ми. Повече за тях може да научите от подкатегорията йога в личния ми сайт или във Facebook. Ако искате да се разнообразите с повече комплекси за различните части на тялото, посетете също и йога каналите ми в YouTube и VBOX. Програмата, която ще ви представя, е за всички без ограничения в пола и възрастта, без значение дали досега сте се занимавали с йога или сте начинаещ. Тя е равна на една тренировка в йога зала. Подбрала съм позите така, че да могат да се изпълняват от начинаещи, но да са полезни и за по-напреднали. Когато се налага, ще посочвам лесен и по-труден вариант. Умишлено избягвам най-сложните асани, защото те са подходящи само ако по-дълго сте се занимавали с хата йога или ги практикувате в присъствието на специалист. По време на упражненията се вслушвайте в тялото си, изпълнявайте ги внимателно и без напрежение, колкото гъвкавостта ви позволява. Ако усетите болка, неразположение или замайване в определена поза, спрете за малко и продължете, когато се почувствате по-добре. А ако това се повтори, прекратете заниманията незабавно или се консултирайте с лекар преди да продължите. Забавлявайте се с йога. Ако се усмихвате докато практикувате, значи правите правилно йога. Наслаждавайте се на движенията, никой не оценява прогреса ви. И още няколко неща, които трябва да спазвате по време на практиката. Дишайте изцяло през носа. Обръщайте внимание на дишането. Не го задържайте, то трябва да бъде равномерно и спокойно. Носете леки и удобни дрехи. Тренирайте за предпочитане боси на топло в проветрена стая върху специална постелка или килим. И задължително най-малко 2-3 часа след хранене. Осъзнавайте всяко движение. Хубаво е да синхронизирате дишането с движението и да концентрирате мисълта си в областите, в които ви насочвам. Може да затваряте очи, когато се чувствате сигурни в позата. А сега, нека да започваме. Йога е нещо, което трябва да се преживее. Желая ви приятна практика в моята компания. Намасте! Седнете в лесна поза, като просто кръстосате краката. Изправете гърба. Да се настроим за йога практиката, която ни предстои. Ръцете с длани надолу или обърнати със съединени върхове на палеца и показалеца.
Започваме с пълно йогийско дишане. Вдишайте през носа, като се опитвате да напълните с въздух корема. Издуйте го като балон. После продължавайте да поемате въздух с ребрата, гръдния кош се разширява, раменете леко се повдигат и накрая поемете въздух с най-горната част на дробовете. Изпуснете въздуха до край, отново през носа по същия ред. Първо от корема, после гърдите, гърлото. Продължавайте да вдишвате дълбоко от корема нагоре. Издишайте в същия ред. Първо от корема. Вдишваме корем, гърди. Издишваме корем, гърди. Продължавайте. Упражнявайте се всеки ден. Мисълта ви трябва да е заета с насочването на влизащия и излизащия въздушен поток. По време на това комбинирано йогийско дишане се увеличава капацитета на белите дробове. Достатъчно? Поставете единия крак пред другия. Отпуснете коленете и ръцете върху тях. Започваме с кръгчета с главата в едната посока. Вдишвайте, когато главата е назад. Издишвайте, когато бърдичката е надолу. Правете кръговете със свое темпо. Важното е да ви е приятно. Сменяме посоката. Продължаваме с леко раздвижване на плешките и рамената. Вдишвайки, повдигаме рамене, издишвайки правим полукръгче назад. Повтаряме няколко пъти. Вдишваме нагоре, издишваме назад и надолу. Захващаме пръстите на ръцете отпред и изнасяме дланите зад тила. Гърбът е изправен. Вдишваме, когато ръцете са в средата и с издишване ги изтегляме надясно. Вдишваме, връщаме ги пак в средата и с издишване ги придвижваме в другата посока. Правете движенията плавно. Отново раздвижваме плешките и раменете. Достатъчно. Вдишайте с ръце нагоре и с издишване ги отпуснете. Сега се подпираме с дясна ръка в страни, вдигаме лявата, държим я близо до ухото, вдишваме и издишвайки извиваме тялото надясно, докъдето можем. Главата и погледът може да са завъртени нагоре към тавана. Дишаме нормално, задържаме така няколко секунди. Повтаряме на другата страна. Отново вдишваме, подпираме се този път наляво и с издишване се накланяме. Задържаме. Връщаме се обратно и сменяме местата на краката. Отново с издишване се накланяме надясно. После вдишваме горе и с издишване наляво.
Продължаваме с едно упражнение за шийните прешлени. Поставяме ръце на пода зад нас на разстояние от гърба. Пръстите са навън към стената. Вдишваме, гърдите се изнасят напред, извиваме гръбнака назад, брадичката сочи тавана. Издишваме, брадичката опира в гърдите, отпускаме се. Да повторим няколко пъти. Вдишваме, брадичка към тавана, издишваме, отпускаме се в обратна посока. Отново вдишваме назад, издишваме напред. Вдишваме назад, издишваме напред. Последно вдишваме, главата е назад, задържаме така за няколко вдишвания и издишвания. Издишваме, поставяме ръце на коленете. Изправяме гърба и кръстосваме глезените както ни е удобно. Ще тонизираме коремната област и още малко ще раздвижим гръбнака.